Какви са рисковете и страничните ефекти от приема на хранителни добавки? Хранителните добавки могат да включват витамини, минерали, билки и други вещества, предназначени да добавят хранителна стойност към храната. Те обаче не са предназначени да заместят балансираната диета или да лекуват болести. Един от основните проблеми, свързани с хранителните добавки, е тяхното регулиране. На много места добавките не подлежат на същите строги тестове като лекарствата. Това означава, че контролът върху тяхната безопасност и ефективност е по-слаб и че това, което е изписано на етикета, може да не отговаря винаги на съдържанието на бутилката. Добавките могат да взаимодействат с лекарствата, които вече приемате, което може да намали ефективността им и да доведе до потенциални странични ефекти. Докато получаването на твърде много определени хранителни вещества от храната е рядкост, добавките могат да улеснят приема на прекомерни количества, което води до потенциална токсичност. Липсата на строга регулация също може да доведе до опасения относно чистотата и качеството на добавките. Много добавки правят смели здравни твърдения, които не са подкрепени с научни доказателства. Изключително важно е да оценявате критично тези твърдения и да разчитате на надеждни източници на информация за здравето. Отнасяйте се скептично към хранителни добавки, които обещават бързи решения или чудодейни лекарства.